През 2017 семейството на крадецът на ябълки внезапно порасна. Като грижовен родител, той реши, че трябва да осигури поколението си с цялото възможно внимание на публиката и се реши на един голям удар. На една кражба на едро, която да се превърне в голямата тема за разговор на деня, седмицата и така нататък. Накратко, крадецът се реши да направи най-голямата кражба в рекламния блок, като открадне самия рекламен блок. Но, за разлика от други големи кражби, които се потулват, крадецът се нуждаеше от широка гласност и повишен интерес от страна на зрителите. За целта, той открито анонсира часа и мястото на кражбата в аутдор и в ефира на Нова телевизия. Открадна си място на истинско предаване дори в онлайн програмата на Нова. Открадна хороскопите на DIR.BG и предсказа голяма кражба на внимание за всеки знак от зодиака. За онлайн феновете на кражбите направи Facebook събитие с локация пред малкия екран. А онлайн инфлуенсърите примами пред телевизора, като им изпрати заключена пратка с сайдер и скри кода за катинара и в откраднатия рекламен блок. Може би е излишно да го казваме, но като резултат от направеното до тук, Facebook се подпали от хипотези какво е намислил крадецът. Очакванията станаха големи и за радост на крадецът не останаха разочаровани. Откраднахме за вас малко кадри от рекламния блок на крадецът, но първо в подкрепа на казаното до тук малко резултати. Рекламният блок на Нова на 1 май тази година има ръст от 700% в гледаемост от целевата група спрямо същия блок през 2016 година. Дигиталната кампания има среден CTR от 2,37% при среден за стандартни форми от 0,3 и за нестандартни среден 1% CTR по данни на Gemius. При RAW форматите с клиповете от рекламния блок на крадеца достигат CTR от 16% и най-вече 23% от всички при RAW формати, които обикновено бързаш да пропуснеш, са изгледани до последната 30 секунда. Завършваме с извадка от рекламния блок. Нека шоуто започне! Погледнете само какво петно! Така се случва, когато изцапате роклята си с вишни. Извинявайте, няма ли да изперем роклята до изкрящо бяло? Ами и този проблем е за някоя друга реклама. Тази е на крадецът на ябълки. Който вече краде и вишни. Крадецът. Крадецът на ябълки вече краде и вишни. Сега вече знаеш. Краде и вишни. Благодарим за вниманието. Вече знаете. Тази година играем на едро.